Когато правиш документален филм на историческа тематика, най-опасното нещо не е липсата на факти, а липсата на яснота защо разказваш точно тази история и защо я разказваш точно сега. Историята сама по себе си никога не е достатъчна. Фактите не пораждат емоции у зрителите, освен ако не са подредени в конкретен ред и не отговарят на много точни и смислени въпроси, които зрителят би искал да му бъдат зададени, без дори да знае, че иска да му бъдат зададени. Ролята на документалистът е именно да постави верните въпроси и да търси отговорите с зрителите, но така сякаш зрителя ги търси редом с него. А смисълът идва тогава, когато знаеш какво точно искаш да кажеш на зрителя днес, тук и сега. Документалното кино не е видеопродукция, която показва само музейни експонати. Той е като един жив организъм, който съществува със съвременния свят. Ако темата ти не комуникира с настоящето, тя ще умре още преди зрителя да е изгледал първия кадър. Това, което следва, не е 100% конкретна формула за създаване на award-winning документални филми, а по-скоро компас, който ако го използваш правилно, няма да се озовеш насред нищото и само по-объркан, отколкото преди да тръгнеш по този път. Готови ли сте да разберете как да правите качествено документално кино? Да започваме! Тук започва всичко. Не от сценария, не от техниката, с която ще заснемете проекта, а от времето. Защо точно сега разказваме тази история? Какво му е специалното на този момент? Защо не го направим след година? Или пък 2? Защо през юни, а не през март или декември? Ако не можеш да си отговориш на този въпрос, то значи или не си готов още за този филм, или просто не му е времето сега. За съвсем елементарен пример ще дам филм, който, да речем, е създаден за наследството на Васил Левски. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Кога би следвало да излезе този филм? Може би както сега, във времена на размирици и протести, когато народът отново трябва да отвоюва своите права, но в същото време и на паметен ден за същия този герой. Например, на датата на неговото обесване, за да напомни на народа, че той е дал живота си за нашата свобода днес. Свободата, която отново е застрашена. Ето по този начин филмът е пряко свързан с настоящето, но в същото време е и мост към миналото. Така че, защо точно сега е първият важен въпрос, който трябва да си зададем. Истинските документални истории винаги отразяват болка, напрежение или някаква липса в настоящето. Те се раждат, когато обществото е в конфликт с себе си, с миналото си или с неясното си бъдеще. Какво в тази история е болезнено и днес, е това, което ще резонира с зрителите. От тук започва истинското приключение, или по-скоро отговорност на създателя. Говориш за истина, изразяваш позиция и въвеждаш зрителя в конфликта. Но често създателите не осъзнават къде директното изразяване преминава границите и се превръща в насилие. Мога ли да навредя на някого? А кой плаща цената тогава? Имам ли право да използвам това само за да направя силен филм? Хубаво е да запомним, че документалният филм не е просто визуален разказ без последици. Той е позиция. Дори когато твърди, че е неутрален, той все пак отразява личната позиция на създателя си. А това има нужда от един, така да го кажем, етичен договор между създателя, участниците в него и самите зрители. Какво защитаваш? Какво поставяш под съмнение? Каква истина осветяваш и коя оставяш в сянка? Това са ключови въпроси, на които зрителите със сигурност биха искали да намерят отговорите заедно с теб, но не прекалявай в задълбаването. Изключително важно е да знаеш от чия гледна точка говориш, кой има глас и на кого това право му е отнето, от кого му е отнето това право и защо. Документалното кино не трябва да бъде форма на масова манипулация, но определено лесно може да се превърне в такава. Затова преди да хванеш камерата и да заснемеш този филм, трябва да си готов да разрушиш собствената си теза, а не насилствено да караш други да повярват в нея. Погледни го така.
Ако зрителят запомни само едно изречение от филма ти, кое трябва да бъде то? Големите хора вършат малки работи. Това изречение е ядрото на целия ти проект. Всяка история минава през човек, не през някакво събитие или дата. Героят е този, който понася последствията на историята върху себе си. Какво губи? Какво рискува? Как се променя? Променя ли се изобщо? Героят не е задължително да бъде добър човек, но трябва да е честен в своята борба. Ако е зъл, защо е такъв? Ако е наранил, защо го е направил? Ако се е жертвал, за какво е било? Зрителят не се интересува просто от поредицата от факти, които ще му изсипем. Той се интересува от човешката цена, която героят или героите са заплатили. По този начин по-лесно успява да разбере тежестта на събитията. Документалното кино не е радиопредаване с бонус малко мърдащи се картинки. А камерата не е просто средство. Тя е пряк участник в цялото действие. Ако някой разказва за нещо, покажи това, което думите му не могат. Тишината, погледа, пространството, следата от случилото се, някоя мрачна гледка. Възстановка, която може да си генерирате и с AI. Архивите, предметите, местата, детайлите – това са истинските носители на информация. Те не са просто визуален фон, който да лепите тук и там за разнообразие. Това е от изключителна важност за гладкото преминаване на зрителите през историята. Ако имаш няколко човека, които интервюираш, в никакъв случай не ги оставяй прекалено дълго на екран, защото по този начин губиш вниманието на зрителя. Освен това, документалното кино не е като да снимаш холивудски блокбъстър, в който да имаш възможност за безброй дубли и гледни точки. Обикновено имаш 1, 2 до максимум 3 гледни точки на говорещия. Тези хора не са професионални актьори и често говорят в абсолютно свободна форма, което всъщност е сладкото и ценното в документалното кино, но в същото време може да бъде и натоварващо за зрителите. Ето защо е много важно да показвате всичко това, което с думи е невъзможно да се опише, а излишното да изтривате. Тук започва истинското кино в документалките. Никой не иска да гледа филмиран преразказ на някой учебник. Все едно е видеоурок по история. Хората искат да разберат някои по-така истини зад общата истина. Като например, защо фактът Хикс е бил деликатно премълчан в учебниците. Кой печели от това премълчаване или изопачаване на факти? Кой губи? Какво точно губи? Кои митове сме приели за истина? И защо са толкова удобни? Непотвърдени теории, които са някак логични и много други. С точно тези въпроси се ражда конфликтът между официалната версия и желанието да се разбере истината. Защото най-интересното винаги е кой има най-голям интерес от това точно определена версия да бъде официалната версия. Тук режисьорът спира да се крие и излиза от сянката на просто създател. Ясно и конкретно заявява коя е основната мотивация, която стои зад това да създаде този проект, като отговаря на въпросите. Защо точно тази история? Какво рискувам, като я разказвам? Какво ще ми струва? Професионално, морално, човешки. Документалното кино често не е особено безопасно. Когато целта е да бъде честно, то винаги наранява някого. Най-често тези, които старателно са се опитвали да прикрият разни уж дребни детайлчета, но в изцяло своя полза. Ей така, случайно. Много е важно да стане ясно какво точно ни жегва, за да създадем точно този филм. Защото истината е, че документализмът винаги е личен. Поне така трябва да бъде. И затова зрителят трябва да знае кой стои зад камерата. Именно това е културната следа, която оставяш след себе си. Това е въпросът, който почти никой сред създателите на документално кино не си задава, а би трябвало да е един от първите. Какво искам да се случи след финалните надписи? Може би искам зрителя да се ядоса, да се замисли, да действа, да замълчи. Филмът никога не свършва с финалните надписи. Обикновено тогава започва истинското му действие, което вече не се развива на екрана, а в главите на зрителите.
Ако след прожекцията всичко е същото и зрителят излезе точно както е влязал, значи не сме си свършили работата добре. Така че въпросът какво искам да се случи след финалния кадър е наистина един от най-важните въпроси, които трябва да си зададем преди да се захванем с документалистика. Нека запомним, че документалното кино не е просто жанр. То е позиция. То не е там за да обяснява света и очевидното, а да го поставя под въпрос. Ако след филма зрителят излезе малко по-неспокоен, малко по-осъзнат или малко по-буден, то значи, че мисията е изпълнена. Това е всичко за днес и темата с документалното кино. Пожелаваме ви да бъдете все по-добри създатели и ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате и да дадете по един палец. За вас това е абсолютно безплатно, но по този начин ни помагате да борим алгоритъма и да достигаме до все повече хора с информацията, която даваме. Пък единственото нещо, което рискувате, е да научите нещо ново и полезно. До следващия път.